добре дошли в моя канал. Сега ще гледате как моят приятел Християн ще вкарва кошове. Вкарах! Окей. Един. Имам 10 опита. Един. Още 9, ако мога. Трябва да направя 5 коша. Давай бе! Още 3. Тупия. Добре, той вкара 3 коша и чао. 10 опита. Ей, ще ме дръж бе. Чао. И до скоро! Моя опит.